Говорим си вече с моите събеседници и приятели в студиото с Биг Ша, Мишо Шамара и Лилана, които са направили нещо уникално, между другото, което сега за първи път ще видите. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Те са направили с Snoop Dogg една неочаквано добра комбинация. Клип, който те са записали. 3 в 1. Как стана това нещо? Как се свързахте с този човек? Вие пътувате, между другото. Вие сте от изпълнителите, които пътуват в чужбина, срещат се с колеги, правят клипове навън. Ами, да, Мишо в Щатите, аз повече по Европа до сега. Историята е доста дълга, почна от лятото. Запознах се с Арио Родригес, това е един продуцент, всъщност основен музикален продуцент на Ар Кели, който чу последния ми сингъл Sound of Goodbye, предишната ми песен. Хареса, решихме да работим заедно, направи няколко неща за мен, като идеята му за бъдеща съвместна работа беше да запиша с някоя световна звезда. Негова беше идеята за Snoop Dogg, аз естествено веднага се съгласих. Какво прави моят приятел Snoop Dogg? Какво правиш по това време той? Ами по това време... Разходаше си някъде и взела. Беше някъде, почиваше си и чакаше да почне проекта, но през това време аз се върнах в България, срещнахме се с Мишо, той пък имаше контакти в Щатите, там се свързахме с Краси Куртев от MG Group, където записахме песента, той организира за нас и самото видео и цялата организация и така станаха нещата. Там ли го правихте? Всичко е снимано, записано в Щатите, миксирано от Grammy Winner, такива, които са печели. Продуцента на те каза, че Ар Кели е музикален продуцент. Режисьорът прави видеото на Twista, доколко знам, на Young Twins, на Kanye West. Значи, това звучи и много интересно, затова, поне аз така провокирахме интереса на зрителите на BTV на тази сутрин. Дайте да видим, колеги, този клип, който аз, доколкото разбирам, сте казали, че за 2 дни той има 125 000 гледания и над близо 5000 коментара към него в интернет. Всъщност за един ден, да. За половин ден, от 12 на обед до 12 за вечерта. Супер! Gia, Big Snoop Dogg, Lilana, my nephew Big Shot. Pleasure with the dime, vacations and diamonds and messy soda time. I go get it, more than bump and grind. Don't blink your eyes and miss out on a good time. Dime piece, walking through your fantasy. I'll be your fantasy, so don't blink. Stepped off the plane, spit my game, so sweet and sticky like candy cane. One night with a boss, what it costs, I'ma show you how we do it in the land of the lost. It's doggy D-O, like Neo, so sick of L-O-V-E-S-O-N-G. Roll mo dizzo, move through Europe like the pizzo. With my fizzo, you know I always take care of ya. Last seen in Bulgaria, all up in the club with Lilana, trying to start the party. Big Shot, get them gyros, add more zeros. Big Snoop Dogg is your hero. It's plain to see that the thing to be is your fantasy, so don't blink. To break it down. The tarot ball, will it come in the fleet? Do the King Kong bounce to the ass when I'm stopping the beat? In a Lambo blow, even coming the jeep. The bad boy from Bulgarian chief. I'm in the street. Old dime side, wiggle my piece. My money deep, I flaunt it. Respect the BG's most wanted. I drive the roof. Big shot, got the juice. A Bulgarian trap to screw myself. I hot top, couldn't stop the move. I could slide up, stop and poof. Shots of goose, get a fly girl, knock the boot. Full of my mind when I talk to Snoop. If you wanna do the pin number, piff in a la la life with Lilana and toss bubbles, showing off muscles, the captain on the front line, hustle. Dime piece, yeah,
Вече съм някакъв музикален експерт, особено в областта на поп-музиката и рапа, но наистина много, много хубава песен. Благодаря. Супер много се радваме, че стигнахме до това нещо и адски много искаме да благодарим и на спонсорите, и на Лилана, че въобще, че се случи всичко това нещо. Уникално е. Док е световна звезда. Как той не постави някакви условия, примерно, да запише с вас? Значи аз точно това исках да кажа, първо, обяснявайки историята, да. Значи когато всъщност този музикален продуцент се запозна с мен, Арио Родригес, и когато започнахме да работим заедно, той вече беше сигурен, че иска да работим заедно. Той е приятел на Снуп. Знаете, че там до голяма степен нещата са и на база приятелства. На всякъде на така. Навсякъде става с връзки. Само ние тук в България си мислим. Не, връзките са нещо много хубаво и нещо, което сам човек си извоюва в крайна сметка. И... Но ако имаше такова не до последния момент, не знаехме дали ще запишем с него, защото той трябваше да хареса песента. Само слуша песента на Шкодка. Да, аз това питах. That's hot! Каква е бенген, това гърми. Много се изкешли. А защо на записи изглежда, че като че ли сте монтирали разни кадри? Е, има и монтирани кадри, защото имаме и green screen 3D-та, защото по принцип външните клипове в Америка се водят ефтините клипове. Това се води, нали, един вид по-хубавия клип. Но, примерно, аз имам около 6-7 кадра с нуб в студиото, които кой го писа, защото той пее за вас, възхвалява ви, пее за България, той нещо... Той си пее неговия, той си мисля неговия текст, а нашите... Той сам си направи текст. Да, сам си направи текст и... Беше много вдъхновен, да, правейки текста, ние бяхме свидетели на цялото нещо. Много си падна по... Имаме мейкинг. Да. Нямате някакъв флирт сега, за който ще научим тук от американската брест. И между другото нямаше... Не, държа се много, наистина много галантно с мен, тъй като бях единствената жена в студиото. Имаше антураж 40 човека. Имахме много, да. Ние имахме с нас много хора, които... Те така ходат, между другото... Там, където съм обикалял по Майами повече, те си ходят рапърите по 40-50 човека и там, между другото, ми разказаха една история сега за първ път, че я кажа, тук и други българи я знаят. Аз нямах възможността да се запозная лично с Пав Деди, но се запозна един приятел с него и той ми разказа, че той бил страшно влюбен в една българска манекенка, имало там голям любовен романс, между другото, така че... Па, аз за това казвам да не стане, така че... Скоро ще ходя до щатите тук, много скоро, до седмица, да не се върна с някой вестник от там. Ние с Нуп решихме да не смесваме тези две неща, работата и удоволствие. Добре, добре. Уникално преживяване, това е нещо, по което сме вървяли толкова дълго време, докато го стигнем. Естествено, много хора трябва да им ясно, че това е песен на Лилана, това е пап песен, която е колаборирана с хип-хоп, там гостуваме аз и Снуп. И да, понеже това е основна, основна тенденция в момента, според мен, дори в хип-хопа е да се смесва и с поп-музиката, защото има нужда тази музика да излезе, особено за пък за нас, за България, да излезе извън форумите. Добре, това няма ли извън да помните извън това парчето е много хубаво. Това трябва е да стане worldwide, нали? Просто да репрезентваме България, затова и умишлено не сме си дали кой знае колко зор, специално аз да да бягам от акцент, защото аз не съм роден в Бруклин. Аз съм се отварнал. Не, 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 не. Ти си с твой акцент, какво това в щатите живеят хиляди етноси. Еми да, щом Ейкън може да го направи, що не е от Сенегал. Принципно премиерата, дигиталната премиера на парчето ще бъде след две седмици, т.е. ще започне да се разпространява, да се продава официално в iTunes, в Yahoo и така нататък във всички такива сайтове. Иначе парчето ще се промотира официално в щатите септември месец, защото аз трябва да съм там постоянно. Да, то трябва да се подготви. В смисъл, в момента се подготвя, има много голям екип, който работи за мен в момента там. И те подготвят. Интересното е, че има и много интересни предложения за Лана от няколко компании, като Universal. Добър част. Желава ви го от сърце, света се да се разви вече по друг начин. Ето, ние сме мишли приятели от 20 години, може би. Може би станаха 20 години. А някъде са вече. Хората просто се, как да ги кажа, света е друг. Света е преди 20 друг, години беше едно нещо, сега сме едно голямо. Само искам да помоля всички хора да потърсят хубавото в нас, а не лошото. Нека поне един път да бъдем малко хора и да не, да не се... Даре, ма то пък да не се... Още не може да, сега. Трябва да има обаче, някаква интрига. Който иска да не помогне да се го плесне в YouTube, в профилите си, в Facebook, в MySpace, да пусне коментар на приятелите си и въобще да се опитаме да стигнем до целия свят. Добър час. Да, благодаря. За сега и в интернет, вече и в BTV. Такъв е света, уважаеми зрители. Макар че телевизията е най-влиятелната медия в световен мащаб,
Телевизията върви ръка за ръка с интернет. Приятен и успешен ден, днес е петък, хубави събота и неделя. За енергийния форум в София внимайте как излизате в център, вие столичани. Останалите приятно бягане от големия град и ще се видим отново в понеделник в 7 без 10 тази сутрин.